Намираме се пред южната крепостна стена на античния и средновековния град. Бих казал едно от най-мощните отбранителни съоръжения по дулно-дунавските земи. Построено приблизително тогава, когато господарят строи гробницата, римския магистрат. Крепостта след Юстиниан е използвана като основно отбранително съоръжение на Византия, но в края на краищата, при нахлуването на славяните и прабългарите, в 7 век тя пада. Забележително е, че по времето на хан Омуртаг, при голямата му строителна програма в 9 век по-скоро, той възстановява тази стена и тя става защитна стена на преславния дом на Дунава. Забележителната постройка е катедралния храм на дръстърските епископи, митрополити и на самия български патриарх през 10 век. Този храм, за него имаме и писмени сведения, е построен по времето на след покръстването, по времето на княз Борис Михаил. Това е станало някъде около 870 година, когато са поставени основите, са фундирани основите на дръстърската епископия. През османската епоха този храм престава да съществува, но институцията на Ростовска митрополия е запазена и във възраждането тя е пренесена в новия катедрален храм, който се намира недалеч от тук и се казва Свети апостоли Петър и Павел. Видяхме вече останки от древните епохи на Силистра. Сега сме пред катедралния храм. Той от кога датира? Той е построен през Възраждането от 1864 година от дряновски майстори, най-добрата строителна школа, от която и произлезал и самия Кольо Фичито. Много добре изглежда храма, запазен. Преди малко бяхме на брега на Дунава, на Патриаршеската църква, където е бил изгорен един от най-известните местото, където е построена тя, е била кладата на един от най-известните доростолски мъченици, свети Емилиан Доростолски. А тук е групата водена от, може би, най-известния свети Даси Доростолски, който получава мъченическа смърт в Доросторум през 304 година. Когато папа Йоан Павел II дойде в България при 3 години, той донесе ръката на свети Даси Доростолски от Италия и след хиляди години, след като е напуснала града, при няколко години, част от мощите на свети Даси са отново в Силистра. Това е мощехранилницата, която съдържа част от мощите. И тук е текста, оставен от папата. И вътре в мощехранилницата са мощите на мъченика. И мисля, че Силистра, античният Доросторум, средновековният Дръста, е единственият днешен български град, в чийто катедрален храм се пазят мощи на ранно християнски мъченик. Основен фундамент в изграждането на православната църква, не само в България, бих казал, на Балканите. Тази тежка врата ще разкрием тайните на Меджиди Тадия. В Силистра историята е буквално на всяка крачка. А тази крепост е една от най-добре запазените на Балканският полуостров. Строена е през средата на 19 век от българи и немци. Тази уникална и внушителна крепост е играла важна роля по време на Кримската и Руско-турската освободителна война. Носи името си от султан Абдул Меджид,
който прояви интерес към крепостта и посетил нейния строеж през 1847 година. На персийски Меджид означава великолепен. Разхождам се из лабиринтите на крепостта, където на времето са били войнишките спални. Днес тук е уредена музейна експозиция, в която може да видите образът на султан Абдулмеджид. Също така и на архитектът на крепостта Хелмут фон Молтке. В витрините на крепостта са събрани многобройни оръжия, документи и снимков материал от войните, които са се водили по тези земи. Може да видите гравюри, които илюстрират Селистра и по-точно нейните крепостни стени, които са били внушителни. Имали са височина 8 метра и широчина 4 метра, показател, по който тя отстъпва единствено на Великата китайска стена. На места крепостта достига до височина от 8 метра. Има нестандартна шестоъгълна форма и е свързана с многобройни тунели и проходи, които са изпълнени с много история. Има интересно предание, което разказва, че е построена с труда на принудително събрани българи от района на Дряново. След края на строежа, те били заточени в Анадола, за да се запази тайната на крепостта. Не е мит обаче, че на това място се е сражавал великият руски писател Лев Николаевич Толстой. След това, което видяхте, сигурно няма да се изненадате да разберете, че в Дунавският парк на Силистра има паметник на Лев Николаевич Толстой. Ако имате повече време от мен, когато сте в Силистра, отбийте се в някои от музеите на града. Тук има исторически, археологически и етнографски музей. Културният живот на града също е богат. Всяка година тук се провежда събор на хоровете от край дунавските страни, пролетни културни дни, както и фестивал на старите градски песни. Ако имате време, отбийте се до художествената галерия, Куршумлу джамия или Арменската църква. В градската градина през целия ден ще видите млади или стари седнали под стария дъб. Според поверие, това дърво лекува хората от болести и ги зарежда с положителна енергия. Може би защото е столетник или защото е чудесно място за отмора с прекрасен изглед към река Дунав. Дунавската градина е създадена преди повече от 100 години. За първи път за нея съобщава вестник Турция през далечната 1870 година. По всяко време на деня ще видите много хора да се разхождат в красивия парк сред разнообразни растителни и дървесни видове. Местните хора наричат алеята зад мен тунелът. Причината е, че кестените са сплели своите клони и по този начин предпазват жителите от горещите слънчеви лъчи.